Няколко са общините, които министър-председателя на Турция Ерджеп Ердоган е избрал за така наречените благотворителни вечери ифтар в България. Сред градовете са Асеновград и Главиница, с кметове подкрепени от партията на Касим Дал. Това е информацията, с която разполага местната управа на община Главиница по повод концертите, платени от Турция. Знаят и, че храната за гостите се приготвя от 70 готвачи, пристигнали с 3 тира продукти и мебели за вечерята, а в спектакъла участва много популярен турски изпълнител. Това турне, както го нарекоха местните, обаче е обгърнато от дълбока тайнственост. До такава степен, че общинските съорганизатори от България не бяха наясно за какво вице-премиерът на Турция Бекир Боздаа е на неофициално посещение в страната, както и кога ще пристигне. Знаехме, че вице-премиерът на Турция ще идва. Да, и аз имам такава информация. Консула по една неофициална покана, вице-премиера, може би депутати ще има в групата. Защо е тази среща? Нали ви казах, по повод празнично? Да. С кои депутати ще се среща? Не мога да ви кажа подробности. Това са неща, които ги организира консула евентуално. Странно ми се струва, как така от българска страна да няма толкова информация. И попитайте консула, аз не мога да знам тия взаимоотношения. Кмет на общината. Така е. Затова съм човек, който е отговорен по закон това, което трябва, съм го направил. Защо ви? Турция избира тази община. Не мога да ви кажа. Не знам самата цел на гостуването каква е. Не сте наясно като заместник кмет? Не. От обяд в Главиница организирано пристигаха автобуси с турски граждани, изселили се от България преди десетилетия. Да, от тук сме от Главиница. От кога не сте си идвали? От 2 години. Защо си идвате така екстрено? Не знам. Защо? Всеки навсякъде може да посети. Това е хубав повод, както ваши държавни служители също посещават. Какво е притеснението? Аз не мога да ви кажа нещо. Не знаете. Просто за концерта идвам. Местните жители на Главиница знаеха, че концертът е предизборен. Разбрах, че не става въпрос за ДПС. Не. За коя партия? Мисля, че на Касим Дал. Това беше и предизборно, когато бяха изборите, но кмета беше от нея страна. Ето е и сцената от концерта, платен от Турция. Още на пръв поглед си личи грозната грешка по вина на южната ни съседка. Дали умишлено или от немърливост, българските знамена от двете страни на конструкцията бяха обърнати обратно. Къде е обърнато? Там. Не е внимавал просто. Чай, сега ще го правим. Аз сега дойдох да го видя. Орхан, кажи знамето. Минути по-късно турските организатори поправиха грешката си, без обаче да се извинят. Знаете българския, кой обърка знамето така? Не знам. Нямам представа. Стотици гости от Турция присъстваха на показната вечеря в Главиница. Сред тях много турски депутати и кметове. Почти в края на вечерта силно охраняван пристигна и вице-премиера на Турция Бекир Боздаа. С жестове и единствено турски думи, неговите приближени ни обясниха, че няма да отговаря на въпроси, тъй като вечеря. Така за пореден път станахме свидетели на турска пропаганда, опит за манипулация и грозно отношение от страна на южната ни съседка.